какво задължава за Вероса си? Да, доста странно начало, но няма значение. Така, някои от вас поискаха да покажа Windows 10, понеже хората попитаха какво представлява точно. Аз не съм имал чак такова време, че да разглеждам в подробности кои са новостите, но ще ви покажа те, които са най-основните, които ползват от потребителя. Иначе Windows 10 можехте да се резервирате копието, ако сте били на Windows 7 или Windows 8.1. Тук долу в дясно ми излизаше една иконка, за да се резервирате Windows, горе-долу месец или два преди официалната дата. На мен преди две седмици ми обновиха вече Windows, съм с него. Доволен съм като цяло, тъй като е наистина много лек, по-лек се чувства дори от 8.1, който беше наистина доста лекичък. В сравнение с Windows 7 разликата е много огромна в производителността, особено за игрите. Сега някакво да говорим, там нещата са много по-добре. По принцип аз не съм сменял десктоп картинката, това е оригиналната на Windows 10. Така, комбинацията Windows бутона плюс Tab вече е малко по-различна. Не се сещам при Windows 8 точно как беше, защото не съм я използвал, ако не се лъжа. При Windows 7 се разменяха прозорците един след друг, много готина 3D ефект. Тук вече няма 3D ефект, но имаме, както виждате, натискате го без да задържате вече бутоните и вече си избирате кое от тези неща да си изберете. По същия начин, ако имате два монитора, ще можете отдолу така да ви се появяват и да штракате между тях двата. Не знам точно как става сега, извинявам се ако не съм достатъчно ясен, но наистина много не ми е ясно тук, защото просто не ползвам два монитора. Така, какво да ви кажа, по принцип много добре се държи при браузването в компютъра. Също можеш да правите същите неща както в Windows 7, Windows 8.1, така с картинки и така нататък. Абе, общо дето е наистина готино това, което ви предоставя Windows 10. Сега само да направим, ето вижте сега Display Settings, ето тук са малко по-различни нещата, нали? За разлика от това, което бяхме свикнали да виждаме в предните версии. Естествено, това е един, така да се каже, малко по-апгрейдван Windows в сравнение с 8. Деца вика, взели са най-хубавото от Windows 8 и са го подобрили малко като интерфейс и така нататък. Между другото, ето тук вече по този начин се увеличава и намаля звука. Internet Access, тези работи, да, общо взето. Една от новостите е този Action Center, чакай малко сега ти, махни се. Action Center, където можете да ръководите от вашият компютър, като една от най-интересните работи, сега няма да ги разучавам тези работи, не правя такъв клип, като една от най-интересните работи е, че явно това е точно приложение за телефоните и правите си таблет мод и вече можете да си цъкате както на таблета цак или ако имате тъчскрин на вашия монитор също ще стане, предполагам, цъкате тук и вече таблет мод изчезва. Иначе и датата виждате вече малко по различен начин за работите, също така и калкулатор е по-различен, нали, като интерфейс говоря всичко, Alt и Tab са си едни и същите, както винаги са си били едни и същи. Също така, сега менюто е много променено, не че е много променено, но за хората, които са на Windows 7, това е един голям плюс, тъй като, знаете, в Windows 8 менюто беше ужасно. Включваше се в някакво, беше точно така, значи натискате старт бутона и изведнъж влизате ето в едно такова нещо и не можете да правите нищо, трябва да дадете Escape какво там и всяки такива простоти визат на екрана и се чудите what the fuck какво да правя, нали, защото беше ориентиран най-вече за таблет. Сега са върнали менюто от Windows 7, естествено не точно в вида, който беше преди, но в един така относително поносим вид, който няма да имате проблеми като цяло. Менюто, което беше преди с всичките ви апликации, когато натискате старт бутона, е вече тук, натискате All Apps и вече, нали, виждате всичко от вашите апликации, може да си ги цъкате. Сега, а това за Minecraft, да не си помислите, че играе Minecraft, не играе Minecraft, бях си изтегнал естествено, фак, за английския ми клип, мисля, че се получи доста добре. И другото нещо, което
А да, променени са изцяло програмите, т.е. Windows 10 работи с свои самостоятелни програми за видео и MP3 излъчване и така нататък. Сега това е едно от лудите неща, така се каже. Тук имаме, виждате, простотиите. Само ще го оставя за края. Тук имаме още простотии. Запазен е естествено магазина, откъдето може да играете безплатни игри или пък да си купите някоя игра, тъй като смисъл от по-простите, нали? Не от тези големите игри. Има музика, филми, апликации различни за футболни матчове и там всяки неща също си има. Всъщност вижте колко са много. Аз просто няма как да ги почна да изборявам, защото... Чакайте малко, че... Apple Top Chart, Future Apps, мисля, че тук... Не... Много са, бе, хора. Аз... Ето ги категориите. Не знам как да дам на всичките. Например, игрите също така са адски много, има и безплатни и така нататък, но не знам точно как, нали, се дава тук. Просто не съм си играл все още да търся игри и подобни работи, има категории и всичко. И най-голямата промяна, която Microsoft направиха, е това, Cortana. Cortana е изкуствен интелект, който е в Windows 10. И общо взето вие може да си говорите с нея, аз, да, женски гласа, макар че, да, няма, че не, forever alone. С нея можете много да си взаимодействате, ако искате, тя в начало ви идва вградена в долната лента на Windows 10, аз се махнах, защото просто искам тези работи да съм и тук, да я взема място в крайна сметка. Но чрез нея може да търсите директен превод, когато сте на някой сайт, може директно да изровете контактите в самия сайт. Различна информация може да ви предоставя, чрез нея търсите също така и в вашия компютър, всичките файлове и данни. И общо взето, да, може да си говорите с нея, да кажете Hello, Cortana, и тя ще каже Hello, Rose. Нали, например, How are you? И такива неща, това е една от основните работи, потребителски казвам, защото, както ви казах, производителността при обработването на клиповете, при FPS-а при игрите е много по-добра. Абе, като цяло, аз съм много доволен, лек е Windows 10, така че не мисля... Да, чух вече, че има хора с проблеми с него, но реално аз до този момент съм нямал и съм много доволен. Това е, хора, надявам се да ви е харесал клипа и утре продължаваме с някоя игричка. До тогава!